Последно време всеки говори за зависимости. Много хора в интернет се оплакват алкохол, цигари, наркотици, хазарт, всякакви зависими хора. Добре де, аз ще питам нещо. Те не че не го задават този въпрос, ама и аз да питам. Има ли изобщо хора, които смеят да се осмелят и да кажат: окей, аз съм зависим към нещо. Аз имам зависимост. Така да си признаят пред себе си. На първо място. И на второ място, евентуално пред близки. Защото там е проблема. Там е проблема. Криенето. Всеки го е страх. Съкън някой да не разбере. Да. Ма те така ли всички знаят? Какво? Крием се. От кой се крием? От себе си. Най-лесният начин да се преборите с каквото и да било в живота ви е на първо време да признаете пред себе си, че то съществува.